А сега, от скат отиваме до кат Пловдив. Както вече ви разказахме, скъпи приятели, местните тарикати измислиха нова схема за припечелване от регистрация на чужди коли. Густо му е Велков се срещна с началника на кат Пловдив, Николина Джамбова, за да разбере, знае ли какво се случва под носа на поверената й институция, малинко. Густо кой? Велков. Густо му е Велков. Аз също съм ставал свидетел на това как се взимат подкупи за прикарване на автомобили, т.е. приреждане на опашката. Служители, които извършват регистрация в обедната си почивка, което е абсолютно забранено, прикарват автомобилите си директно пред всички, без да се обясняват на никой и опашката не смее да каже нищо. Какви са тарифите за това избягване и заобикаляне на закона, така да се кажа? Минималното е 30. Говорим 30-50 лева. Аз идвам през нощта цяла нощ, ще имам. Ама с посочи ли се занимаваш там? Да. Даваш на мене само едното име или под двете имена. Там. Съм се за полицея, раздава номерата. Взимаш талона и колко се прекарвам направо на преди. Запознати ли сте с практиката лица от ромски произход да гастролят на паркинга пред КАТ и да събират пари с обещание да прекарат колите по-бързо от нормалното за регистрация? Да, за съжаление, има такива индикации. Още миналата година граждани ни съобщиха, че има подобни прояви. Това се случва извън територията на сектора, където са наредени колите и чакат на опашка. Оказва се, че група около 10 човека гастролира на паркинга, даже по някой път са и повече, и предлагат на шофьорите да минат по-бързо, да прередат други шофьори. И тази практика се оказва, че е доста успешна и действа и работи. Как става този механизъм? Има коли, които пазят ред през нощта. По най-бързия начин се сложиха знаци, с които се сигнализира, че е забранено паркирането и спирането на автомобили непосредствено до входа на сектора. По този начин се ограничи паркирането на автомобилите след 5 часа, тъй като сме забелязали, че лицата от ромски произход позиционират своите автомобили през нощта. Вече имаме двама подобни индивида, които са заловени, образувани са бързи производства. Какви мерки конкретни ще се вземат, за да бъде преустановена тази вредна практика? Лица да събират пари от шофьори и да пререждат други, което не е честно. Денонощно има колега, който следи за реда, проверява колите и извън сектора. Той напуска пределите на сектора, за да види какво се случва и там. Във всеки салон има също така инспектор, който следи за реда. Там да не се допускат лица да регистрират повече от един автомобил наведнъж. За мене целта е хората да не чакат дълго на опашки и да не се поддават на тези провокации, да плащат на тези лица пари, за да минат по-бързо. Има ли служители, които да работят в комбина с ромите? Аз мисля, че това е изключено. Аз се надявам тази гражданска позиция, активна, която имате и вие, да има всеки един българин. И да сигнализира за подобни явления, да не се поддава на подобни провокации. Продължавайте все така и когато има нещо, нека да ми казвате и вие, да сигнализираме, да разследваме и да намираме нередностите, да ги отстраняваме. Какъв срок, който си поставяте, за да може да изчистите тези недоразумения? Аз искам това да се случи веднага. И ние? На мен това ми е работата, аз следа, обикалям и гледам. И обещавате? И обещавам. Скъпи приятели, след като започнахме да правим репортажа, в КАТ се появиха и табели, които призовават да не се доверявате на лица, които предлагат услуги по регистрация на моторни превозни средства поради възможност за измами. Така че внимавайте. Ние продължаваме да следим темата за господарен ефир от Пловдив, господин Варков. Пожелавам успех на шефката на КАТ Пловдив, но да знае, че няма да е лесно. У нас тарикът лъка е национален спорт, нали не? Точно така, малинко, национален. И все пак той е почти безобиден пред тарикът лъка, който ощетява тежко болни деца.